Здравейте! Казвам се Виржиния Тинчева и съм преподавател, йога инструктор, холистичен консултант в екип на Ясен Николов Global Leadership Academy. Правя това видео, за да ви разкажа за ползите от звуковата йога, прана йога и звукова медитация и да ви поканя в класовете, които водя в студиото на Yoga Vibe East, улица Райко Алексиев 15, всеки вторник, всяка сряда и всеки четвъртък от 11 часа. Практиката е подходяща абсолютно за всички, не са ви нужни предварителна подготовка, няма предварителни изисквания. Очаквам ви, ще работим заедно, ще се забавляваме заедно и ултимативната ни цел е да развиваме интуиция, да балансираме ума си, да разгръщаме висшето творчество и продуктивността си. Разбира се, ще балансираме емоциите, ще работим интегрално на духовно, на ментално, на емоционално и астрално, енергийно, витално и физическо ниво. Очаквам ви. Запишете се в графика на Yoga Vibe, попадете ми се лично. Телефона ще намерите накрая на това видео и се радвам да работим заедно и в перспектива. До скоро! Здравейте! Днес ще си говорим за звукова йога и по-точно за ползите от практиката звукова йога. Звукова йога е авторска програма на Ясен Николов, която най-общо се базира на музикално подравняване с тоновете в 7-те тоналности в музиката: до, ре, ми, фа, сол, ла и си. Практиката е достъпна за всички, не е нужно да имате предварителна подготовка. Самата практика започва с леко раздвижване и хармонизация на физическото тяло, която цели всъщност и пречистване, хармонизация, баланс на енергийните тела. Като основна линия в практиката е музикалния поддържащ фон, като всяко занятие се базира на един тон от музикалната тоналност. Например, ако практиката ни е в до, винаги първата практика е в до, музикалният поддържащ тон ни е в до. След това, в течение на самата практика, практикуващите, курсистите и клиентите слушаме заедно този звук до, хармонизираме се, балансираме се. Целта е да осъзнаем къде е резонанса в тялото ни, в кои органи, в кои части, какви емоции предизвиква, какви мисли извиква, когато слушаме, и осъзнаваме енергийно въздействието и влиянието на звука върху нас. Някои от хората споделят и от клиентите споделят усещане за вълнички, които ирадират около нас. Много от хората усещат едно спокойствие и така завръщане навътре към себе си. Различни са споделянията, всяка практика е уникална, няма шаблон, по който да протича, няма и шаблонни преживявания, тъй като всеки човек във всеки един момент е в различно състояние и съответно външните и вътрешните фактори се комбинират по различни начини. На физическо и енергийно ниво тази практика пречиства центровете ни и позволява на затлачена и така потисната енергия, независимо дали е чрез мисли, мисловна енергия или емоционална енергия, да бъде разблокирана, освободена и да може да се изкачи към горните центрове. И съответно се разблокира жизнената ни енергия и сексуалната енергия, които изкачени, които когато безпрепятствено протичат нагоре към горната част на системата ни, съответно захранват мозъка и менталното тяло, съответно конкретната и абстрактната интелигентност. Чисто на емоционален план
ползите. Ще се чувствате по-спокойни, по-хармонични, по-позитивни, с добро самочувствие. По наблюдения, които имам от практиката с клиенти, някои от тях идват с емоционални болки или физическо, която вече дори се е материализирала на физическо ниво. След тези практики те просто, освен че самите се чувстват по-изправени, физически наблюдаващите ги отстрани констатират и имат тези споделяния и наблюдения за тях. На ментално ниво тези практики ни помагат да развиеме интелигентността си, абстрактната и конкретната. Съответно, работим много с сетивните органи, с сетивност, развиваме конкретна интелигентност и разпознаваемост на мислите и чувствата, които така или иначе възникват, когато слушаме и когато практикуваме. Чисто емоционално, така една голяма полза е осмеляването да пеем на глас и да си позволим да се подравним с тонът, който ни е пуснат като камертон, и с групата, в която всеки един се стреми да се подравни към този тон. На най-висше ниво практиката ни помага да се свържем с така ултимативно най-чистите аспекти на аза, да се свържем с най-висшите енергийни центрове, съответно те да бъдат активирани и пречистени. Разгръщаме висшата интуиция и можем да ползваме всички ползи. Реално ни помагат да сме по-хармонични, по-адекватни, по-приспособими и съответно по-гъвкави към реалността, в която живеем, независимо дали в семейен план, дали в бизнес план. Помагат ни да бъдем по-продуктивни. Реално ползите от изкачването на жизнената и сексуалната енергия по меридианите към главата и към гърлото ни помагат да се изразяваме по-точно, по-правилно, съответно развиваме езикова интелигентност и творчество. Практиките помагат да пеем по-добре, да говорим по-добре, могат да помогнат за развиване на ораторско майсторство, ще ви помогнат, ако работите в сферата на публичното говорене, да развиете езикова интелигентност, езикова култура, правилно изразяване, ще ви помогнат да омекотите гласа, да можете да ползвате различни нюанси, да правите гласа по естествен начин, или по-скоро да се завръщаме към естествената приятност на гласа, бих го казала, и привлекателност на говоренето и на изразяването. Съответно, тези практики, звуковите практики, изключително много ще ни помогнат да излекуваме комуникацията си, блокираната комуникация, отказа от комуникация, срама да общуваме и да помагат да активираме това осмеляване в говор, в това да можем да се изразим правилно. Помагат ни да, съответно, чрез изразяването, нашето изразяване, развиваме толерантност и към изразяването на другите, чуваме по-добре. Много важна връзка има, може би една от най-важните връзки, които и интеграция на интелигентност и разбиране, които имаме да развием в тези практики, е и самото знание, но и чрез тренировките да можем да правим връзката между ухото, ушите ни като слухов орган, тяхната връзка с сърцето и съответно връзката между сърцето и мозъка. Тази свързаност между на физическо ниво тези органи, но съответно и в енергийните нива ни помага
всъщност да интегрираме и да разгръщаме и да интегрираме най-висшите си аспекти като личности и като хора, които имат нужда и все по-осъзната нужда да проявяват така най-висшата мисия и предназначение на живота си. Най-често това е свързано с удовлетворението ни да даваме и да правим другите щастливи. В някои от системите на вътрешните учения и школата, част от школата, към която аз практикувам и която представлявам, така нареченото служене. Очаквам ви в залата на този етап в залите на Yoga Vibe East всеки вторник, всяка сряда, всеки четвъртък от 11 до 12:20 и също така онлайн практики. Свържете се с мен, ще намерите телефоните ми под видеото и в описанието и съответно на края на самото видео. Виржиния Тинчева се казвам, модератор, консултант, практикуващ съм от екипа, преподавател в екипите на Ясен Николов. До скоро, ще се радвам да работим заедно и успех на всички!